Приятели, в момента сме пред Арена Армеец, за да разберем феновете на Софи Маринова дали я очакват, дали с нетърпение очакват да стане 8 часа, за да започне този грандиозен концерт. И сега е време да разберем, защото аз се вълнувам супер много. Елате с мен! Ето тук, първо да видим едни дами. Как се казвате? Може ли да се представите? София Ливионова. Ани. Ани, да. Коя ви е любимата песен на Софи Маринова? Тази новата. Нямам право на любов? Да. Еми, като емблема си остава Стари рани с Супер Експрес. Да. А добре, искате ли да ми запеете част от някоя? Можете ли да пеете? Не можете. Само двечките ли сте? Да. Идвате, забавлявате? Да, идваме чак от Пловдив. От Пловдив? Да. Специално за нея и пожелаваме да е жива и здрава, все така да радва публиката и да присъстваме и на 100 годишнина, ако трябва. Имате ли любима песен на Софи Маринова? Да. Коя е тя? Беле руже. Искаш ли да ни я запееш? О, аз не му пея. Ай, двамата. Искаш ли двамата? Ти от кога ти пееш ли? Не, но мога и да почна да пея. Ако искаш, може да изпеем дуета Стари рани. Искаш ли? Давай, почва, аз ще държа по теб. Ти ще ми пляскаш, нали така? Добре, какво очакваш да случи тази вечер? Ми, много готино шоу трябва да е. Здравейте! Как сте? Благодарим, добре. Студено ли ве? Не. Не, топичко, така. София. Какво очаквате да случи тази вечер? Ами, какво очаквам да се случи? Да видя една любима моя певица и да слушам хубава музика. Коя ви е любимата песен на Софи Маринова? Много са. Всичките са ви любими? Ами, Плачещо сърце... Доста са. От колко време сте и фенка горе-долу? От както спомна. Точно след броени минути ще започне концертът на Софи Маринова. Залата е почти пълна и феновете очакват с нетърпение своята кралица да излезе на сцената. Останете с нас!